Добър ден, казвам се Велизар Петков от България, София. Страдам от няколко заболявания, като високо кръвно налягане, подагра, диабет тип 2, високи нива на холестерола, високи нива на липидите в кръвта, пиквочна киселина. И благодарение на усилията на доктор Мерич и преводачката му Неслихан проведах една мезенхимна терапия. И по тази причина съм тук и съм щастлив, да мога да използвам услугите на център.